Добър ден, уважаеми зрители на патриотичната българска телевизия България 24. Днеска имам подарък за вас. В студиото съм поканил като гост, почетен гост и заедно с това натоварен с преки отговорности към вас, един легендарен изследовател, професор Иван Маразов. Теоретик на цивилизациите. Човек, който може да одухотвори археологическите изследвания с контекст и смисъл, който надвишава интерпретацията този грънец за какво е служил, кой го бил пил и за какво общо взето са били всичките тези предмети. Предметното мислене е характерно и нормално в ракурса на археологията, но от него ние трябва да синтезираме изводи, които ни говорят не просто за бита на съответните хора преди хиляди години. Не просто даже за душевността им, когато са изписвали съответните руни или знаци по своята керамична посуда. От всички тези фрагменти ние трябва да синтезираме разбиране какво е това цивилизацията. И как тя като приливна вълна шества в пространството на историята и го превръща в едно интелигентно пространство. Разбира се, след прилива идва и отлив. Много често цивилизациите губят своята сила и постепенно потъват, изчезват до новата приливна вълна. Тази динамика продължава да е загадка и всички опити да се обясни цивилизованото начало само с пазара или с производителните сили, игнорирайки онази духовна искра, която по някакъв странен начин озарява нашето творчество и ни превръща в нещо различно от животни, па макар и зоон политикон, политически животни. Твърде много такива животни видяхме през своя жизнен път, а на младежите, които с усмивка гледат нашите побелели коси, ще кажем и на вас ви предстои същото. Не падайте духом. Щом става дума за дух, не забравяйте, че той има един гигантски ресурс и това е именно цивилизацията, на която принадлежим. Уважаеми зрители на България 24, възнамерявам да дам думата на професор Маразов и аз да остана в ролята на един респектиран, вникващ в това, което той ще ни каже, слушател. Добър ден, уважаеми професор. Добър ден на зрителите на патриотичната българска телевизия. България 24 наистина е патриотична. Доказа го в много критични ситуации до тук. Имаше сериозен принос за победата на Обединените патриоти и нещо повече за това да съчетава патриотизма с човещина. Да показва всъщност духовното единство на нашия народ. И точно това е темата всъщност на нашето днешно предаване. Цивилизацията и духовното единство. Както казал Сократ, преди да започнем разговора, трябва да се уточним терминологията. Значи, когато говорим за цивилизация, трябва да имаме предвид, че много философи противопоставят цивилизацията и културата. Противопоставят цивилизацията и културата. Лично на мен това много ми харесва. Защото цивилизация се разглежда в един по-общ план. Всичко, което създава материално държавността, средствата за производство, произведеното и така нататък. Докато за културата се отрежда именно това духовно равнище, за което и ви започнахте да говорите. Но става дума за пак за термини. Защото по цивилизации започва да се разбира в нашата човешката история онзи период, когато възникват градовете. То оттам тръгва и, да, и название цивилизация.
Затова първите цивилизации се смятат, че това са шумерска цивилизация, египетската, гръцката, римската и така нататък. Но ние с вас много добре знаем, че общото първата цивилизация, това е Варненската, Старозагорската, тази единна суперкултура, която е родена именно в нашите свещени земи. В земите на България, от двете страни на Балкана. Знаете ли, между другото, на шумерски Балкаан какво означава? Уважаеми зрители, Бал означава жив. Ка означава портал. Ан значи небе. Така че Балкаан означава живият портал към небето. Ние силно по-нататък ще говорим за пътя към небето, което е пътя към безсмъртието. Една невероятна тема. Духовното издигане, точно. Това е духовното издигане, това е безсмъртието. Разбирано от много народи по един и същ начин, макар че в различни термини и различни сюжети и образи. Варненската цивилизация за нас е изключително важна. Като казвам за нас, имам предвид за хората, които се занимават с този тип наука и научни изследвания. Но тя е важна не само за българите. Тя е важна за Европа, а както вашите последни книги го казват, тя е важна поначало като стъпка в развитието на човешкия интелект. Като стъпка към освояване и измерване на света. Като стъпка към създаване на общи стандарти и на общи еквиваленти. И именно поради това и нашето предаване го нарекахме по този начин. Нали, цивилизация. Това е духовно единство. Значи духовното единство, което е единство не само по тия земи. То е единство по целия културен свят по това време. Защото ако се върнем 6-5 хиляди години преди Христа още, значи 7-8 хиляди години назад, ние ще видим, че културните следи, които са разкопани от археолози, които са презентирани от тях в музеи, в трудове, в изложби, показват много общи черти. И обикновено това се обяснява само с миграцията на народите, които донесли от някъде в куфарите, когато са мигрирали, всички тези, да речем, това, което ние наричаме орнаменти, а всъщност това са знаци. Да. Това са цели изобразителни текстове, които предстои да бъдат разчетени. Затова аз смятам, че тук става дума по-скоро за общи закономерности на човешкото мислене, общи закономерности на развитието на човешкия дух, които се отразяват и в митологията. Приветствам това мислене, което ви доведе до смелото твърдение, че не нещата, които носят в бухчите или в багажа си при преселенията, не словесната комуникация, по-късно и писмена комуникация между отдалечени райони на света и съответно хората, които идват от едните и отиват в другите. Нещо по-общо е спойката, която наричаме цивилизация, и за хората, които разбират квантовата физика, тук няма тайна. Квантовостта означава нелокалност. Тоест, едни и същи неща се случват тук и на хиляди километри, при това едновременно, доколкото самото понятие едновременно също е относително. Но забележете, ние в процеса на нашите търсения, професор Маразов, аз и още някои сериозно работещи в тази посока хора, ние доказахме, че например, цивилизацията, културата Джомон в Япония и тази във Варна и тази в Стара Загора имат абсолютно сходни изразни средства и форми, в които овеществяват своите ментални пориви. Едни и същи до степен на пълна идентичност керамични съдове характеризират Стара Загора и Варна от една страна и Тихоокеанското крайбрежие на Япония, което е на 8000 километра. Човек би казал, тръгнали са с бухчите, пътували са, общували са.
Уважаеми зрители, не винаги пряката комуникация е отговорна за това спонтанно възникване на еднотипни, креативни постижения на различни места по света. Точно за това говорим, за духа на единството като обективна реалност. Това не е просто въпрос на хрумване, не е въпрос на самоусещане и не е субективно, когато говорим за подобна роля, хвърляща мост между пространства, между цивилизации, между културни феномени. Ето на тази обективна реалност ние следва да обърнем внимание не само в културологически, но и в политически смисъл. Защото ако има резон да се борим за нещо, което надраства границите на една определена отделна страна или дори континент, това е духа на единството, който гарантира цивилизацията. Ще видите, че много пъти хора от различен етнос са сплотени именно заради цивилизационната си принадлежност. И аз бях трогнат от няколко деца в град Левски, които вчера на рождения ден на Великия апостол казаха за него думи, които прозвучаха не само искрено, но все едно, че са родени от един и същи човешки мозък и дух. Едните бяха ромски деца от Левски, другите бяха от Карлово и от Дъбене и съответно Войнягово. Бях впечатлен от това как символа на единството на българския народ, Васил Левски, индуцира в деца, които са по принадлежност различни етнически, една и съща нагласа, едно и също чувство за принадлежност към нацията, наречена българин. Това не бива да бъде забравено от политиците. В този меркантилен век, а тая вече не е един век, то е цяла поредица от столетия, в които човечеството мисли за печалба, алчността доминира над разума, човечеството се превръща в корпоративно маймунство, губят се устоите на оная креативност, която е характеризирала едновремешните гениални човешки общности и творения. Специалист по тази креативност от онази златна епоха, от златния век насам, е именно професор Маразов. И аз поднасям още веднъж на него като на професор своите извинения, че го прекъснах, но истината е, че се опитвам да джазирам нещата, за да покажа, че дори проблеми, които днес ни интересуват, и то парливо, въпроса за удържането в едно национално единство на различни верски, етнически компоненти, всичко това трябва да се решава на цивилизационна, а не на пазарна основа. Уважаеми български зрители, част от този прекрасен народ, който е запечатал своето историческо минало в толкова подвизи и в толкова горчевина. Когато говорим за развитието на цивилизацията, винаги се общо се използва един хронологичен модел. Знаем какво се е случило в край на палеолита, знаем мезолита, неолита, халколита и така нататък. Пропуска се обаче нещо много важно. Нещо, което още през 20-те години тогавашната руска наука се нарече стадиалност. Тоест, когато на определена територия, значи като имам преди територия, това не означава обязателно етнически един, по-скоро културно един, се развиват определени, да ги наречем, социални и политически модели, и на друга територия, това е да речем, става Варненския некропол, край на 5000 лет. Изведнъж подобен модел се явява 1000 години по-късно, да речем. Но той показва сходните неща, които стават
които са ставали във Варненския некропол, с това да речем в Майкоп, майкопската култура. Или да речем това, ви споменахте Дъбен. Ми там бяха намерени 30 000 еднотипни и еднакви по размери златни пръстенчета. Да. Невероятно нещо. Някои имат основания, като твърдат, че може би това са първите пари. Става дума за трето хилядолетие преди новата ера. Да, там запазено и, и той модел, в който те са били измервани, отливани. И там или са изтеглени нишки. 30 хиляди. Забележете, в гроба на Приам, троянският владетел, са намерени около 50 такива. Забележете, в съгробището на Приам са 50 парчета. В Дъбене, уважаеми зрители, са 30 хиляди. 2 по 15. Между другото, бяха обявени първоначално 15. После доблестните служители на ДАНС се умяха да заловят на границата при опит за изнасянето им още 15 хиляди. Знаете ли трагедията на това колко безценни исторически артефакти се изнасят под формата на контрабанда от свещената земя на България, за да попаднат в някоя полулегална колекция? Знаете ли, че става дума за стотици хиляди долари? Не, тук става дума за много милиони. Точно. Стотици милиони имах преди, да. Точно така. И аз останам с впечатлението, че някъде 89-та, 90-та, 91-та, когато ние бяхме решили, целият свят ни е приятел, бяхме разрушили границите, отворили границите, тогава е било невероятно изнасяне на културни ценности. Но да се върнем сега, ви не случайно казахте златна цивилизация. Да, Варна е златна цивилизация. Не, защото в много от гробовете са открити златни предмети. Някои в някои от гробове кило и половина злато. За онова време, аз така си го представям, така описавам на моите студенти, това е златния запас на България. В един гроб. Госпожо, става дума за около хиляда златни предмета само в един гроб. Това са невероятни, невероятни неща. Първо възниква въпрос. Защо те са погребвани? Въобще това е един от въпроси на археологията. Защо в погребенията слагат предмети заедно с мъртвия? Това е първият въпрос. Вторият въпрос, и много добре знаете, за различни типови погребения. Едните погребения са реалните погребения, където имаме скелет. Мъжките са изтегнати по гръб, женските са върху лявата страна полегнали, защото женското е лявата страна, мъжкото е дясната страна или правата страна, което е нормално. Мъжете винаги са прави, докато жените не са. А от другото, третото, тъй наречените маски. Защо са погребвани изваяни от глина образи на жени, накичени с злато? Така че този некропол постави толкова много цивилизационни проблеми, че аз смятам, че на тях ще им трябва точно толкова време, колкото недели от погребването на тия неща, за да бъдат решени.